Отначало Иречек живее на хотел, по-късно наема квартира на улица Алцерштрасе. Когато се нанасил, хазайката мърморила, че къщата няма да издържи тежестта на 30 съндъка, в които били личната библиотека и архива на учения. Той сменя още няколко квартири. Вече е женен, премества се в последното си жилище на Ледерергасе. Библиотеката и архива му са нараснали още повече. Постепенно неговите научни занимания се насочват към сръбската история. Сключва договор за написване на 4-томна история на Сърбия. Иречек все по-често пътува до Белград. Още докато е работил над книгата «Княжество България», той пише: «С изданието на книгата ще привърша вече с България и ще й кажа Валя». На латински Валя означава «с Богом». Но не престава да следи събитията в България. На 3 януари 1907 година, при откриването на сградата на Народния театър, княз Фердинанд е освиркан от студенти. Университетът е затворен за 6 месеца. Преподавателите са уволнени, студентите мобилизирани в армията. Сред колегите си професор Иречек е известен с това, че не смесва науката с политиката. Не и този път. Една негова статия излиза в мюнхенския Allgemeine Zeitung. Като стар българофил, аз добре зная от опит, че мнозина чужди държавници смятат българите за народ як физически, ала без дарба за духовна борба. Трябваше да бъде ясно на държавниците в България, че с подобно посегателство в народното висше училище не могат да спечелят симпатиите на образована Европа и Америка. Една година по-късно, когато университетът е отворен отново, а професорите възстановени, е решено портрета на Иречек да бъде поставен на видно място в университетската библиотека. Иречек умира от сърце през януари 1918 година. Опелото било отслужено в близката църква. Едва ли много хора са присъствали. Смъртта е ежедневие през тази последна година на Първата световна война. Заради научния си интерес към Сърбия, в последните години от живота си Иречек е бил поставен под наблюдение като потенциален шпионин. Впрочем, той е бил свикнал да го подозират. Тайните доклади на австро-унгарското консулство в София твърдяли, че като славянин той е проводник на руските интереси в България. Виенските вестници често повтаряли това обвинение. И руснаците го подозирали. Според тях, именно защото е славянин, той е бил удобен за прокарване на австро-унгарската политика на Балканите. Бил ли е Иречек австрийски шпионин? Твърди се, че било написано черно на бяло на гроба му. Доктор Йозеф Константин Иречек, императорски и кралски съветник, университетски професор, министър на просвещението в България и прочие, и прочие. Нищо за тайните служби. А и кой би го написал на надгробна плоча? Улица Константин Иречек. Училище Константин Иречек. Връх Иречек. На Иречек са наречени и 2 села. Иречеково е в Южна България. Константин Иречек никога не е идвал в него. Второто село е в Северна България.
При една от обиколките си Иречек е посетил Каварна, градче, което е само на 20 на километра по-на изток, но подминал селото, което щяло да бъде наречено на негово име. Днес село Иречек има 15 жители. Повечето от тях не знаят кой е Константин Иречек. Хората са бедни и се вълнуват от това, кога ще дойдат англичаните, за да изкупят запустелите къщи. Земите наоколо също се продават. Районът е подходящ за вятърни електроцентрали. Всеки ден тук кацат десетки самолети, слизат стотици чужденци. Някои от тях си водят свой български дневник. Както бе писал Иречек, за изучаването на българския народ сега, в преходния период, е най-изгодно време. Българският народ, който макар че сега да е най-злощастния между всичките народности в Европа, в бъдеще ще процвете до хубава и важна държава. А бях мако, че аз един Иречек, ако не метна, кого ще метна?